Предлагаме на вашето внимание магазин за продажба в центъра на град Монтана с застроена площ от 204 квадратни метра. Имотът се намира непосредствено до Общински пазар Монтана, Централна автогара и ЖП гара Монтана, които осигуряват голям човекопоток от пътуващи през града хора. Обектът е подходящ за различни сфери на развитие – магазин, шоурум, търговско представителство и още много други, като покрива европейските изисквания. Разпределението на магазина е шоурум около 100 квадратни метра, като в допълнение има две складови помещения, които са над 50 квадратни метра и малко помещение. Едното складово помещение разполага с санитарен възел и външен подход за товаро-разтоварна дейност. Второто складово помещение е със собствен външен подход, а третото помещение е подходящо за малък офис. Към основния магазин има и допълнителен павилион със самостоятелен вход, в който има наемател в момента. Имотът се намира в жилищна сграда, построена през 70-те години на миналия век, позната добре на местните жители като 1001 стоки. Непосредствената близост до пазара, гарата и автогарата осигуряват голям трафик и движение от хора, което прави имота подходящ за развиване на всякакъв вид бизнес.